Очаквайте в предаването «Брандовете на България» гост Лусия Медзикян. Превърнала името си в бранд, символ на арт-предприемачеството в България. Ще разберем за какво мечтае една вдъхновена жена днес, отдала голяма част от времето си за подобряване и сближаване на междукултурните единици между България и Армения. Какво стои зад понятието арт-предприемачество? Има ли тайна доброто изкуство и може ли всеки да създава изкуство днес? Лусия Медзикян е творец с предпочитания към графиката и живописта. Тя е посланник на арменската култура в България и самата тя е двигател на арт-предприемачеството в страната ни. Превърнала името си в бранд, символ на уникална за света техника на рисуване с цветни химикалки. Гледайте ни в петък от 19:30 часа. Предаването е «Брандовете на България» само в ефира на TV1.